Булевард Приморски от страната на фестивалния комплекс. Оправят градинката, асфалта вече е лъснат и тук прехода не се усеща толкова колкото миналата седмица. Оправили са го. Така изглежда подлеза отвътре. Тук само лентата е скъсана, но асфалта изглежда добре. Тук съм от другата страна на подлеза, от друга страна на фестивалния комплекс, а насреща е летния театър. Все още вървят ремонтни дейности, но много автомобили минават по пътя. Може би почувстват шахтите. Автомобилите чакат багера да се отдръпне, за да могат да минат. Разтоварват тротуарни плочки. Тази шахта се оправя в момента, а тук правят градинката. Ето и сипва се пръст за градинката. Едното платно не е готово, но е засипано цялото. Ето така изглежда това платно, което беше цялото разкопано. Тук съм почти до Винса. Ето автомобилите чакат да завият надясно и нагоре. Но лявото платно изглежда ето така. Има да се изхвърли буклук, да се засипе, да се оправи тротоара и да се асфалтира.